Как и кога беше създаден мандолинния квинтет София и как се разви той във времето? Преди 2-3 години го създадохме. Всъщност той е продължение на мандолинен квартет сезони, в който трима от нас участвахме и когато решихме да надградим идеята за мандолинната музика, която споделяме заедно с моите колеги и да привлечем още хора, кръстихме вече новия проект за мандолинен квинтет София. Така че ние много отдавна работим заедно, аз с моите колеги Йоанна Димитрова, Николай Петров, Гинка Илиева и Мария Стоянова. Създадохме този квинтет с идея да запазим това изкуство, което преди години беше много популярно в България. Почти във всеки по-голям град имаше мандолинни оркестри. Деца отиваха, обучаваха се да свират на струнни инструменти, класическа китара, мандолина, мандола. И в момента това е нашата мисия, да запазим този красив инструмент и ако можем да запалим млади хора да последват нашия път. Моя колега Николай Петров преподава в село Мирково, в читалището преподава класическа китара и мандолини и вече има доста деца, които се записват и свират на този инструмент. Как един такъв камерен оркестър обаче звучи в Разград и как ще звучи на 14 февруари, по-важното? Много красиво се съчетават мандолинния звук с страйк звука и въобще с звука на филхармонията. По рода си те са струнни инструменти, но са много различни. Лъковите инструменти, знаем, цигулка, виола, чело, контрабас. При нас аналога е мандолина, мандола, мандолчело и класическа китара. И подбрали сме много интересна програма, която в по-голямата си част е мандолинна музика, в която сме направили оркестрации. Самия диригент, който ще дирижира концерта, той направи няколко оркестрации. Борис Тодоров, моят приятел, диригент Константин Добройков и също така и Георги Патриков. И те направиха оркестрации, които ще прозвучат в тази вечер. Подбрали сме много интересна програма. Музика от Средиземноморието, филмова музика, както и класически произведения, които ще прозвучат, например, малка нощна музика на Моцарт в изпълнение на мандолини в съчетание с симфоничен оркестър. Много красиво става. Бах ще свирим арията на Бах. Един много интересен композитор Яцуо Кувахара, който е японски композитор. И така че мисля, че публиката ще остане много доволна. Астор Пиацола, Либертенго и две мои пиеси ще прозвучат, оркестрирани от Георги Патриков, които са писани за мандолинен квинтет. Тази вечер ще прозвучат с симфоничен оркестър. На самата дата 14 февруари сме свикнали да се съчетават любовта и виното. В надслова на концерта обаче виното е заместено от музика и мандолини. Да. Ще има и любовни песни на солистка Ана Карадимитрова, която ще изпее няколко арии, които са на любовна тематика. А пък вино, след концерта, със сигурност на много хора ще им е приятно да отидат някъде и да изпият по чаша вино. Ние с колегите ми от квинтета лично точно това ще направим след концерта. Ето сега се сещам, че и Преслав Петков, нашия приятел, той ще бъде солист, ще изпълни на Моцарт концерт за кларинет и оркестър. Втора част, която е една от най-хубавите. Много интересна програма. В течение на разговора просто се пресещам точно какво ще изсвирим, но сме подготвили час и половина, в който хората да забравят за ежедневните проблеми, да дойдат и да се насладят на хубава музика. Вие сте музикант от небезизвестната рок-банда БТР. Сега обаче сте в съвсем друго поприще. Как се съчетават двете? Много приятно. Различните стилове винаги обогатяват един музикант да може да разгърне себе си и фантазията си, особено когато се опитваш да пишеш музика. Така че много ми е приятно и аз за повечето хора не знам дали е познато, но аз съм почнал като класически китарист, а не като рок-китарист. Рока дойде доста по-късно при мен. Но слава Богу, вече ги бутам толкова години. Дори при непрофесионалните музиканти около юношеството някъде започват да предпочитат да свирят на електрическа китара. Дали заради по-големия интерес на девойките към рок-музикантите, не знам. При мен беше късно. Някъде около 25-6 години започнах да се занимавам с рок-музика, така че тази любов към класическата музика, тя ще ме преследва до края на живота ми. И съм много щастлив, че имам възможността с
толкова прекрасни колеги да споделям сцената и да свирим музика, която обичаме.